Здравейте всички, добре дошли на първи епизод, на поредния епизод на първи впечатление, където ние ще играем Dungeon of Endless за първи път, нямам никаква идея кой е това. Колко кило си? 20. Spaceship success, crew, port apart, pino transport, speed, глобален ток кораб 300 км, what the fuck. Oh my god, choose difficulty, easy или too easy? Предкъл бейн Бейлор бонусес. Ало, всичко ще е заключено, така ли? No, така, депот is guaranteed to survive any crash we hope. Така, какво имаме? Максокин! Сараф, няква си! Корг, Бучер. Може да направим всичките герои женски. Ей! Йее, пуса склад! Ми е добре, избрахме си пуси склада. Даваме старт. Колко струва играта? 6 евро. Чайте само. Трябваше да направим нещо много важно. О, бъгна. А, добре, перфект. Оие, добре дошли в новата игра, която даже не знам какво се прави в нея. Ето, отрит харесва ти като човек, като ютубър. Да, защо да не ми харесва? You survived the crash, the only system in working condition is the crystal, the source of energy, defend it at all costs. Click next to continue. Добре, значи единственото нещо, което е оцеляло, е този кристал. Staying put will not help, you have to right click to open it. Упс, май не трябваше да скипам туториала. Фак! Защо имаш копче скип вместо next? Добре. А, ти идват да бият кристала. Кристал е сбил атакът. Now is a good time to panic. Добре, какво? Мога да ги хващам с едно, две. Find the exit before taking the crystal. Доста тъпа игра. Fuck you, ти не разбираш от игри. Повинта тук не разбирате от хубави игри. Палите ме някакви игри, де стават за нищо. Research, new mod, нов модул. Mechanical pal, не знам с какво. Reset researches. Analyze. Spread disease, not social media alerts. Damage per time. Due to poorly optimized calls, this model grenades damages everyone. Добре. It cracks jokes, cool meals, and shines shoes. Мога ли да го цъкна? Не, имам analyze, което не мога да направя. Not enough кристали. Не ми кой представя какво е това. Go, my friend. Какво подявалите е това? Отварям някакви дънжени. Ще не мога да я мърдам. The fuck? А. А, не мога да ги мър... Какво намерих? What the fuck is this? Манджа? Your crystal is being attacked. Номер 2, идвай бързо. Какво подявали ти? Save them! Oh my god, ти са с драй батки, бе. Май не трябваше да скипваме туториала, знаете ли тази работа? Oh my god! The end is near! Ой, те се хилват. Има ли звука? Окей, okay, играта ми харесва за... О, не дадах конфирм, защото съм идиот. Фак. А така. Кой е това?
Self Power Room. Ядосан съм, че си... Кой е това? Click to display the list of your offensive models. Prisoner pot. The slow damage to enemies in the room. Periodicality anti. Добре. Industry generator. Science generator. Generates more science in your dungeon. Food replicator. Generates more food in your dungeon. И къде мога да го построя? О! Oh. Знаеш кога те е изолешен? Йоп. А, ста скрувате. Ми... Купите ли те топлах? Ratchet is unable to do anything without screaming orders before, during and after. Така, добре. Пиши build to, item save for next floor. Няма. Active skills. Duration 9. Cooldown нещо си. Вау, става супер бърза. Нямам повече такива неща. Странно ми е, че не разбирам просто какво се случва. Там тап ме праща при кристала. Да, прибийте ги. А, защо не виждам, бе? Я отвори вратата. Е, помогни! Какво това? О, но! Планах са още таки. А, ги приби. А, има пауза. Страхотно. Те се хилват? И как се хилват? Е, важният въпрос. А, някак си се хилнаха. Това е зеленото за теб е кацянка. Възможно е да. Харесва ми, че чата не закрива нищо. Зад мен има някакви неща, които мога да цъкам, а не смятам, че са важни за момент. А мога ли да го цъкна? Не. Та има скил, та няма нищо. Да пуси склади за real boys. Generates more industry. Какво подявалите е industry? А генерира industry. Какво е това? Нов модул. Къде имам тия неща? Нямаме от тия неща. Нов модул. Анализиране. И? Какво? Тая гречка смятам, че ще е интересна. Passive skills. Self defense 10%. А, плюс 10% defense. Тая игра е интересна. Ят ма, че бъгнах туториала. А, туториала. You survived the crash. Така, значи оцелели сме от краша. Единственото нещо, което е оцеляло е кристала. Така, waiting for... Right click to the door to open it. Играта... Да, и вече съм отворил вратата, така че. Чай, какво? А, ти ма пращаш чак тука, да? Добре. Ема мисля, че може да движите герой само по тия точки. Кеша. Не знам. Добре, избивам неща. Така, you have four, имаме 4 ресурса. Industry, да строим модули. Science, да научаваме нови модули. Храна, да наемаме хора. И dust, да зареждаме стаи. Отварянето на стая като нов търн. Получаваме нови ресурси. Да се намира като убиваме мобове и така нататък. Click with the mouse wheel to power a room. Добре. Build models with industry. Добре, не построих ли модул за индустрия вече? Аз нямам точки за построя. Това не мога да го отварям. Оп. Това. А, два хода за ресърча. Кова е целта на играта? Нямам никаква идея. Мисля, че да оцелите дънжена. Да викнем тая.
Какво по дяволите намерих? Де му стъфата се? Кво е това, бе? You can't not enough dust, за да пауърнем тази стая. Айде ми кой има тука. Евгений, играй. Така, какво е по дяволите е това? О, но, стават неща тука. Чакай, стоп. Кристалът ми! Не, те ще ми убият нещото. Пийте ги! Пийте ги! Къде си енергийната напитка? Това се изпих. Така, тия се хилнаха. Мога да построя модул Ult Replicator. Така, имаме храна, имаме неща. Power! Какво значи това? О! Fire Injector is unlocked. И... квото? Не. Бим някакви... Вау, тага прибиха, бе. Значи, къде влезнат в стаята, почват да бият автоматично. Намерихме нещо, каквото и да е това. 8. Е, сега как работи това? Не, не искам да power в рума, искам... Атак. А мога да го построя някъде като дефенс ли какво? Яко, това е като Tower Defense в момента. Има ли се домашен любимец, който е умрял, защото моят папагал умря и не мога да се продам с него? Имал съм гущери, тарантули, паяци, всякакви неща. Домашни любимци. И повечето са мъртви. Тай гречка ма кейф. Passive skills. Кампър. Окей. Така... Какво значи това сега? What the fuck is this? Not enough? Да. Как е мапа? М? Е, само да видим набързо всъщност. Albums, view images unlocked during your games. Напълно нищо. Options... Inventory... Hero heal, hero rest... Tactical map. Т, Active Skill, E, R, what the fuck? Тая игра ще отнеме бая време. А, Tactical Map. Това значи ли, че насам няма повече път? Не, не Game Post. F, Follow. G. Джей. Какви други модули има? Food Replicator. Generate more food in your dungeon. Adds defense to heroes in the same room. Defense to NPCs in the same room. Increases the defense of heroes. Tesla model трябва да е за damage и whole hero. Да ги ресетвам. Окей. Чей, какво? Няма врати. Има надолу една врата.
Крипс! Странното чувство, че няма да оцелея. Кунах я. Окей. Мога ли го изложда да насам? А, хилнах я. Не знам с кого хилвам, с Аша, ма. Да го правя. Тома умря. Не знам, щупиха нещото, бе. Нещото ми е щупено. Но индустри генераторът ми беше щупен. Аръв инжектор. Как се направи това за правилата, линковете и така нататък? Лесно. Е, игричката е готина. Смятам, че ще отнеме повече разучаване. Just field game. Nice. Each kill heals. Не самото чувство, че не правя нещата както трябва. Каква е бърза? You have opened the last door in the current floor of the dungeon. Bioorganic transfer is unlocked. Къде е това? Какво подел ли те е това? You just found some food. Радвам се. Ма, ей това какво е? Къде ли те е това? Няма ли копче, с което мога да анализирам неща? Hero heal с хеш. Hero rest. Къде ли те е hero rest? Хиро. Лодка на свето. Това на рест. Оп, не мога да рестам с нея. Поне не сега. All of your skills are ready up. Tactical map, active skills, major models list, major model support list. Model suppression power. Какво е това сега? Кой да накарам да прави нещо? Да принеса кристала, това също е добра идея. Йоп! Clear me a path and get ready for the tough part. Uh-oh. I gotta build some viral injectors, broski. Давайте инжектори, бийте. Holy shit. Така разглежда доста готино всъщност. Знам ви кой мислите, ама. Найн! Найн! Защо си лиш... А, това е взела кристал ли, кво? Да, тази нос кристал не може да би. Нооо! I do not want to die. Фак! Не, сестра! Найн! Усрахме се! Фак! I am too noob to play this game, sorry friends! Еми. Това беше първите впечатления от тази игра. Харесва ме. Нямам никаква шибана идея за какво става. Monster Skill 60, играл съм 16 минути и 14 отворени врати. Еми, ще го кача в YouTube, надявам се, че играта ви харесва. Скоро може да тръгна да правя епизод на нещо, от играта на мен лично ми хареса. Графиката е хубава, поне за мен, аз обичам пикселизирана графика. Има доста неща за отключване явно и за строение и така нататък. Харесва ми. Искам да видя какво представя. Аз много обичам такива Dungeon Crawler, тъй че да. 10 out of 10 would play again. Bye bye YouTube!